Здраво, дечки, ще правите дали си играем Майнкрафт. Съм моят най-добър другар на Universe Block. Кажи здраво. Здраво, дечки. Време нов фикшн, затоа що той минатият нещо не се зезна. Е, кой ке завърши, ке вратиме. Е, така. Завърши. Дай бъл изкършила. Нема го мене, кой пача? Покай ти. Во ендър чест. Ще го вземам само да... Че варп, уелт. Така. Happy New Year and Happy Holidays. Дали бър, купи Адор? Тук пукат огномите, ама пъсвам аз и Мики трябва да правим. Дали бър, купи Glowstone от Shop? Ще. Че само кай бе? А, мислам дека знам кай. А защо не тя се прави ендър чест? Не знам. А защо път ти маса купи ендър чест? Що? Защо път ти маса купи да се купи ендър чест? Нема мисля. Абе бе ти цяла штака. Трябва само да си направиш ендър чест, ама не можеш да купиш, мисля. Сега ще върдам. Айде, тимница е тога. И по-бърза, айде. Да, да. Едва чекам ми тясно ключи. Warp mines. Да направим чисто и защо. Слушам. Може да брези на видиш на YouTube как се правиш ендър чест? Всяк имам пучек. Пучек само маца е... Да. Сапри маца ти. Ага, крафтик ги го. Ми трябва вода. Оди кит стартер и вземи вода кит, да. Ма не ми трябва повече. Ей, купи айрон ми трябва. Купи повече. Абе, я имам айрон блок. Епа, на вона. Направи го. Чекай сега ти го там, чекай да пръв. Сапри бакът, сапри ми трябва. Чеви ти го тук в чест. Мама, напри бакът. Ети ти го чест, сега не можем да промоват. Мръси. Имах два. Шо пръв ще горе? Ао, това са водата. Абе, изкърши ги овия сита. Защо? Так, изкърши ги. Изъзна, не пак. Пака ти ви отвърна, ако после ти го затвърна.
Ele é só no bico, só no bico. Що само? Само право бик. Добре, дето си. Ала, защо пиде 104 червен? А, ютубера. Не мора, и аз съм червен? Не. А? Що? Червен съм ял разговор. Мисля е фона. Не си. Тървен съм на тап, кога ти отидам. Не, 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 не си. Е, защо ме пиде? Не знам. Добре, може и тендира. Може и Мики му дал. Защо сега ще ендър чест да видиш как, да видам какво се прави? Да. Всяки на мен? Добре, искай гледаш, не може да найдеме тако и не дават. Ти не ти шо прави се. А, гай ти е той купа, че че можеш да кръшиш вакви? Блендерче. Ай, донеси го тука. Почека. Врата, например. Че вратата ги бе тука. Ай, по-бързи. Имам ендерпирал. Взима? Да. Дай да не си го. Да, я ке направим. А то он шо не... Айде, побързи. Е, дай го. Фърли го яка взема. Добре, имам такви, не мога да ми даваш. Чекай се. Но защо си изтруши го в дома? Чекам от това. Абе, кой ти дах? На смал крипа. Абе, не ли нема, бе? Абе, брат, най колко бе са как ми бе? Смал... Е, виж, кочайде. Не, лака, брат, ти всеки си направим. Абе, не ставай, брат! Не зашо? Абе без врата! Айде калко, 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 калко. Талки не може да ни райднат, бе. Какво е? Абе... Без врата не може да ни райднат. Ча, под слайм на то? Да. Да. Продължа. Ча, аз ставам ваквите. Я какво тленувам, за да някой са TNT да ни ридна. А може са Витър бос, ако ми влезам, готови съм. Абе да. Ой, толкова не сяки. Готово, сме в около ова. Сега го
Що взема вако има? Малце това воде. Абе, я кинам пик спаунер, за да се дигам левел. Варп пик. Абе, брат, оди варп пик, а пе там може да се дигнуваш левел. Ехапа. И ще има това? Че, ще имаше това? Абе, не ставай, брата. Иба, брат, калки изкачаш? И кай може тука ехапа? Айде ти се. Дори на другия пик ще ми не ставаш, брата. Абе, че шо? Е, шо, сова си купаш швакла? 10 тияди си преш. Ай, знаеш къде вил съм? А. 101. Да. Нах. Няма шо. Не, вау, 30. Абе, тъй Филип маца до мене. Ага, ти ми криш, ти ме трошиш на мене. Ти са мене. Ти ли са мене, бе? Пива, бе, ме газиш. Газа? Дора е спина, ми да се оставам. Тута вам. Легни, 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 жите се. Че... Легни, бе? Я, е за стани мирно. Пумпай, брат, ей. Сега как е женска, а? Тъкле, тъкле. Да не ме гледаш какво спия мен. Не знам, аре, одиам, маре. Че аз всеки си взял от Честов. Че пофрувам от другият Чест. И ако не си, ако почвам да се давам, кажи. Не судам, не може. Абе, ето судавам. Що сакаш прети? Що е? Дубди. Дай ме напред врата, ай, як е спал. Ива! Кажи, Кирко. Убав сува! Удай се, айде. И за да има в пъщеност, ще ги върлам ще дълго. Ле. Ама на нея има скапо. Ден
Абе, копачето и овакото и чест? Да! Да! Айде, бе, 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 бе! Хепи! А? Е, ми изкръши! Дай го ръм чистот? Не го давам копачо! Дай го и бе! Купаше не! Не го давам, само за мене! Дай го китута, мама! Или знаеш? Нужда за мен? Да, ама да ми го вратиш отма! Ай, чао, сега съм. Шао. Ио, дроп, парти го взема, бе? Да, да. Че я пробвам ако я скършам? Ой. Се е кършил, бе. Ио ти го, кай си. Сега дам. Синдзер Пиро! Ай, чао, кажем, Сил Ханта. Немай! Бе, немай! Дай го, дай го, дай го, дай го, дай го, дай го! Ай, види! Ей ти го, ей ти. Дай го те моята. Види го, бе. Добро, бе. Та, не кажам на кон. Аки я кажу жужжуки. Бе, бебо. Аки ще пееш. Не ба да... О, я да пея! Ла-ла-ла! Ке пееш, ке пееш. А некой него... Некой него райднев от това го имам. Ну, леки си пекновито. Що то викнеш? Оу, гусва ме го скършал. Ей, обаче е че ти фай ракет. И мъв, съм мъв кършал. Види, вау. Абе, ме кърши. Добре, плачка. Леле, Филип. Бе, друга шупа. А кай ще обсидиан, бе? А? Обсидиан. А, добре, си сега. Окей, ме е сега. Ти че бара е ягод. Драго, дека яде бън. Ти си яда, бе. Хамбургер. Чао, дички, ова денес е ОСЕ, чао. Чао.